Здравейте, хора! Това е следващия епизод на... Какво щях да кажа? На Метро 2034. Това вече е частта, където излизаме навънка в Dead City. Принципно, разочарован съм как играта почти няма нищо общо с книгата. Е, има нещо общо. Да, но... Някакси... Абе, в книгата Арчон за първи път излиза навънка, когато е... в полисът. Плюс това, когато излиза навънка, навънка е абсолютно тъмно. А тук в момента има слънце. Тоест той през облаците. Но пак има слънце. И това всъщност означава, че като има светлина, те като са живели почти целия си живот в тунелите, очите им ще се изпепелят. Малко логично и па и е казано в книгата. Тоест няма да се изпепалете сега, аз как го казах, нали, но... мога да ослепеят. Боже, да се изпепелят. Какъв съм идиот. Това както мога го кажа аз, да. Та. Тоя... още ще си бърка там по телата, аз ще проверя за нещо по-ценно. Така... кабинки за телефони. Добре, оръжие. То автомат. Тоест. Това е най-безмисленото оръжие в тая игра. Значи не знам за хората, които са играли Метро 2033, но това нещо просто не убива. Имаш чувство, че стреляш с вода, аз така се чувствам. Почвам друго нещо, което ми прави впечатление, са кървавите следи напърно. Те са почти еднакви. Било то едната да е по-къса, втората да е по-дълга, третата да е на стената. Всички са или леко извити, или прави, или в кръг. Но с еднакви резки по тях. Но това са древни подробности, както и да е. Производителите доста са се постарали за подробностите. Всъщност, като се огледате, като заигра от 2010 година, първо картината е страхотна. Е са, има още работа там в далечината. Се вижда, че просто е, как се вика, да замаеш картината. Взеш чувство за... че е по-обширно, но както и да е. Но за игра от 2010-та съм много доволен. Не знам защо си свалих маската. Сто пак ще дрънка нещо за крилатите прилепи. Така, трябва да си заредя фенера. Макар че е на повърхността, не знам за какво ще ми послужи фенера. След като е светло. И то доста светло. Вот он, мертвый горок. Добро пожаловать домой, Артём. Давай, прыгай! Кът сцена. Типично. Добре, след като водата е радиоактивна, по-добре да се измитам от тук. То е ясно на къде ми е пътя. Да, чао. Казвам ми да мина през града, да мина отзад, дрън, дрън, дрън. Всичко, което ми трябва... е мапа и това е. Но, няма да се задържам тук. О, първата гад. Я да видим в главата дали ще го убия. Добре, изненадам се, че това оръжие успя с един куршум да убие нещо. Наистина съм много изненадан. Без шега. Може да ви звуча тъпо, ама... наистина съм изненадан. Е, тая игра не мога да разбера, като се блъсна в нещо, дали съм се блъснал или съм се гличнал. Така, мишката ми е малко бърза, не е много удобно, но... да, видение. Впрочем... виждате, тук има част от компютъра. Чува се как още не е прибран от някой. Това е малко глупаво. О, черен! Тук
току-що видяхме черен. И още един по-черен. Сега да не ме обвините в расизъм. Не за такива черни говоря. Брей, я виж ти това нещо убивало. Но включвам на добрата стара помпа. А тая буквално е стара. Някакси съм отделна. Не съм виждал така помпа в живота. Добре. Ръмжене. Що да го оцеля? Добре. Още един падна. Този път ще убивам бавно и няма да влизам в мелето, както обикновено правя и да умра. Сменяме филтъра. Така. Бавно, но славно. Това нещо... Така. А, не. От миналите нива съм свикнал, като видя трупове на тия гадости, да знам, че са живи. Преди да ги убия аз, винаги са живи. Така... Още едно видение. Сигурно пак ще видим от черните. Те същества проникват и в съзнанието и ти говорят. Много е досадно, но в крайна сметка те искат да помогнат на човечеството. А ние искаме да ги убием. Типично, но както и да е. Я да видим къде е черен. А, ето го там. Свикнал съм да се оглеждам за тях. Те са умни създания. Но обикновено, като има видение, се показва един от тях. Та така. Махам се от тук. Още едно видение. Аз ще си обера през това време. Усещам много същества и мисля да си изчезва от тук. Бързо, бързо, бързо. Тега сега така. Добре. Така смятам да мина за тая гад. Без да ме усети. Капан. И стигнахме до чекпоинт. Така. Радиоакционна вода. Е много хубаво, аз накъде трябва хубаво. Добре, натам. Така. Излизаме пак. Няма ли вече да се връщаме в метрото, защото тук за да ми става зле. Я, нашия пич. Това оръжие, що не ми го дадеш? Но ти меня напугал, парень. Рад, що справил. Я, честно говоря, думал, что ты уже жмур. Молодца, отлично сработано. Почти, добре. Почти пришли, еще один двор остался. Какво скрыешь, сам? Такива неща не ги забелязвам от мен, но тук пише метро с графити. Аз минавам тук. За какво дойде при мен, бе? Стой си там. Ей, това голямо уста има, бе. Давай вперед, двигай.
Да, аса. Оп. Сменяме касетката. Така е много лесно. Ако не съм се прицелил, това оръжие стреля супер неточно. А! Това ми изненада. Кът сцена. Това означава, че сме живи. Добре. Най-накрая стигнахме в метрото. Такова блаженство не съм изпитвал. Цели 20 минути. То град, гаден град. Така. Помпа. Заменя се. Ох, благодаря ти, Господи. Най-накрая. Добре. Тук трябва да сме очевидно тихи. Тия си свиркат наистина досадно. Не. Бе, кой идиот ще сложи капан на това място, е? Така, не се обръщай, не се обръщай, не се обръщай. Остави ме да си мина. Фак, и там ли има още един? Това беше странно. Някой просто го уби. Бре, очевидно се усетиха. Може би аз трябва да убия някой. Пробваме се още един път, ако не стане. Какво по дяволите? Взимаме всичко. Липото тук ме уби някакъв гей. Те няма ме видят. Добре, това трябва да се презареди, не знаех. Впрочем, не бях видял. Газ маската я махаме. Все едно. Минаваме на ръж. Или пък не. Добре, хора.
Това е екрана на видеото. Тук ще има малко затруднения. И толкова за днес. Чао от мене. И до следващото видео.